този технически съвет ще ви покажем как да почистите HEPA филтрите на Dyson, по-специално на моделите Gen 5, Outsize, V11, V12 и всички версии V15. HEPA филтърът на Dyson се развива в посока обратна на часовниковата стрелка. Леко почукайте HEPA филтъра в коша, за да се отстранят по-големите замърсявания преди измиването. Важно е да се почиства HEPA филтърът само с вода и с нищо друго. Изплъкнете го под подобен ъгъл като мен и насочете водата с пръстите си. Затегнете края на филтъра с ръка, напълнете филтъра с вода и с твърд захват разклатете. Повтаряйте докато не потече само чиста вода. Изпразнете филтъра от мръсната вода. Оставете филтъра да изсъхне поне 24 часа на топло място с достъп до въздух. След това проверете дали филтърът наистина е сух. Ако не е, това може да повреди мотора на Dyson. Внимателно завийте филтъра обратно в Dyson в посока на часовниковата стрелка и можете да използвате Dyson с удоволствие. Ако искате резервен филтър, например докато този изсъхва, можете да го закупите на нашия сайт robotford.cz.